YouTube канал. Аз съм Котито Геймър и днес ще направя следното предизвикателство. 2015 година срещу 2025. Предполагам от заглавието на този клип сте разбрали какво ще правим. И да, точно така. Ще превърна моят Зевто-скин в герой от 2015 и в такъв от 2025. Предлагам ви да започваме. Приятно гледане! Започваме с 2015. Избрала съм този скил или погрешка. Вие го избрахте този скин, нали, тези дрехи, в моя инстаграм пост, който качих преди няколко часа. Сега трябва да намерим подобни дънки, може би тези. Според мен най-много се връзват с облеклото. И свичър, подобен на това. Секунда, нещо ми грабна окото. Не е тук. Трябва да намерим нещо интересно, нещо, което се връзва с аутфита отстрани на мен. Може би тези бутуши. Да, тези бутуши сигурно си отиват като тези отгоре. Това може би е парфюма. Парфюма, чантата. Да, мисля, че има такива, не знам. Парфюм няма, със сигурност, но чантата може да намерим подобна. Сега да намерим за отгоре. Интересното, че няма. Обикновено има много дрехи. И то е интересно. Тази. Не. В смисъл готино седи, обаче. Не. Това? Не, някакъв шанс. Може би при брандовете ще има нещо интересно, което да ми свърши работа. Това мисля, че е добре. Сега нека да намерим чанта. Само секунда. Да ги отворя тези, защото мисля, все едно има нещо ново, то реално няма нищо ново, но да, разбирате. Така. Тази чанта. Не, в никакъв случай. Тази. Да, всъщност, да, тази седи много добре. Сега да видим. Тези обици и гердан. Окей. А тук грижата може да не се всъщност. Интересно. Може би такива обици. Перфектно. Не. Няма да е това. Сега. Това не. Това също не става, смисъл да се връзва.
What the fuck? Не. Така? Не. Няма нещо подходящо. Не. Това може би горе-долу. Да. Да. И хора, сме готови с стила на героя. Ето я гривната, както от тук. Ето гривната. Ногтите само къде не съм ги сменила, но тях няма нужда. Косата. Най-важното е косата. Секунда. Сега. За да е в стил 2015, нали, защото първо правиме 2015, ще сложим... Не. Макар че що не изглежда добре, но плитки, нещо по-семпл, нещо по-простичко такова, като за времето си. Това в никакъв случай. Това не. Нещо не ми хареса как седи. Не изглежда твърде детско. Да, мисля, че това е добре. И приключихме с нашия аватар за 2015. Какво ще кажете? Напишете долу в коментарите. Ето ги има класическите почти галактически кичури. Облеклото, което намерих в Pinterest. Обувките, чантата, гривната, обиците, както и гердана. Напишете долу в коментарите дали 2015 ви харесва и оставете един палец нагоре, ако до тук сте изгледали клипа. Продължаваме нататък. Продължаваме с 2025 година, с която съм избрала този по-горе аутфит. Този път аз съм го взирала. Признавам се, не съм качвала стори, дали вие го харесвате или не. Така, време е да избереме, както предния път, първо панталоните, след това маратонките и така нататък. Този път нямам никаква идея как ще излезе облеклото, но се надявам да ви хареса и да остане много красиво. Ако стигнахте до тук в този клип, долу напишете нещо от сорта на да знам, Котото геймър, примерно. Не знам. Пишете нещо там долу в коментарите да има. Добре. Защо имам това странно предчувствие, че преди този клип съм правила нещо то скидо. Аз не съм. Какви са тях царапи? Какво се случва тук? Някой ще ми обясни, бе. Какво става тук? Ужас. Тей. Първо да сбереме къси панталонки. Тези. Не, никакъв шанс. Въобще не си отива с това горе. Тия. Не. Човек, какви са тия панталонки? Нема ли нещо нормално или нещо, което поне да си отива с това горе? Тия. Не. Никакъв шанс. Тия си добре не стават, в смисъл. Примерно. Ако не намеря по-добро тяло. Ще ги харесвам, за да знам къде са. Тия ще са. Да, няма да са други. Така, тениските са. Добре, може би ги пропуснах. И ще дем.
Тази. Не. В смисъл, връзва се, обаче искам да е нещо по така. Няма да е това със сигурност. Тази. Не. Това е готино, но не. Няма да е това. Това? Не. Мисля, че колкото по-надолу отиваме, толкова по-грозни работи имат, и да го кажа. Може би ще останем с Лос-Анджелес, ако да намеря нещо по-интересно. Добре, това е перфектно, но защо го няма в черно? Трябва да е подобно на това. Но не. Не, в никакъв шанс. Долу в коментарите пишете някакви предизвикателства и дрехи, в които искате да видите моят скин и герой. А аз ще приложа тези, които са най-харесвани. Най-популярният коментар ще бъде в следващото видео. Ако не, може да пусна някоя гача история или пак някой влог, тъй да го кажем. Добре, може това. Не. Няма да е това. Ще остана в Лос-Анджелес. Така, нямам си никаква идея какво правя за момента. Но само знам, че трябва да е нещо красиво, нещо, което да грабне окото. Поне в клипа. А обувките трябва да са подобни на етия тук. Но точно за това търся и точно май не намирам. Мисля, че имах в това. В гардероба, тъй да го наречеме. Чорапи. Чай за главата няма какво да слагаме, окей. Не, прекалено високо. Не. Абе, много ще двумям между... Добре, тя са перфектни. Не са, но става. Да. Брандова. Ужас. Аксесуари сега да видим, какви ни трябват. Може би... Я имам и това. О, да, забравих съвсем. Нищо да е, това може да го ползваме за друго видео. Ногти. Тъй като сме вече 2025, ще сменим ногтите от 2015. Чантата... Отстрани нямаме чанта, може би... Много чанти ми станаха нещо. Тази? Не. Що не съм махава? Ужас. Добре.
Сега ще го измислим. Да, първо чорапите да намерим. Всъщност. Готини са, но не се връзват с тематиката на днешния клип. Преди няма ли това, което търси? Подобни са, но от едната страна не ми харесва. В смисъл, твърде дълго, от другата страна твърде късо. Нещо нормално търся. Ще сложа тези. Айде има новите работи, дали има нещо яко? Няма. Очила сложихме. Не, че ги имам страни в аутфита, но просто искам да изглежда готино. Тези обици и сега ще намерим гердан подобен на този. Това? О, да! Перфектно. Други аксесуари, може би гривните, но... Не, тия са подобни. Всъщност ще ги оставим. Ами, мисля, че така изглежда доста добре героя. Нали, скина. Остава само косата да сменя. Която коса ще сложи, нали, прическа ще направи. Може... Тази. Не, с тази вече бях. Тази ще сложи, ще променя цвета. Цвета на косата. Червено въобще не ми отива. Може би лилаво, тъмно лилаво. Не. Това лилаво? Не. Синьо. Не съм била синя в този канал до сега, затова ще сложим синя коса. Или тъмно зелено. Светло зелено? Не. Най-добре синьо. Прекрасно. Ами, хора, това е от мен. Надявам се да ви е харесало. Ето и финално как изглежда скинът. Чантичката я оставих нарочно, за да може да изглежда по някакъв начин. Пишете долу в коментарите кой стил повече ви харесал, 2015 или 2025. Оставете по един палец нагоре, абонирайте се и служете една камбанка, за да получавате най-новото от моят канал. Чао и довиждане!